Добродошли в Изворче! Под знака на доброто ще премине днешния брой на Изворче. Нашето желание е днес да направим много добрини, защото доброто е светлина. Ето също! Ние ще бъдем добрички. И веднага ще отстъпим място на първите участници за днес. Моля, заповядайте! Човек, нашия народ е сътворил много поговорки. Например, народен човек. Човек е половина. На мравката път ще стори. Мек като памук. Кротък като агне. И така, с добро намерение е и следващото ни добро предложение. Моля, вижте го добре. Поснимам и во любе да си.
Българският народ толкова много цени добротата, че има голям брой имена, произхождащи от думата добър. Веднага ще ви изброим поне дозина от тях. Добрин, Добрина, Добра. Добромир, Добромира. Не са малко и народните песни, които се споменават тези имена. Ето една такава песен. Следващите минути. Ще ви дадем добра идея. Как да се забавлявате в студените зимни дни? За днешния брой на извърче решихме да ви покажем как да си направите украса от шишарки. Ще са ви нужни само шишарка и цветни топчета. Започваме с турението. Гледайте внимателно. Thank you.
Доброто начало е половината от работата. След днешното добро начало на изворче, сега сме точно на половината предаване. И тук имаме да свършим добра работа. Трябва да ви припомним загадката за този месец. Слушайте внимателно. Как се нарича този уред за ръчно предане? Чухте въпроса за месец януари. Отговорите изпратите на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. А имейла ни изворчето klomba@abv.bg. Награда ще получат само най-старателните от вас. Което означава, че ще трябва да се постараете. Крайният срок е край на месец януари. Голям сечко! Нашата рубрика ще ви представим едно много талантливо момиче. Тя се казва Маринела и от Сливен. Учи народно пеене в ансамбъл Българче. Моля, запознайте се! Участваш тук на тази сцена в град Китен? За първи път участвам на Еврофолк Черно море
и ми е много хубаво. С кои песни се представи? С песните Иван Елена и Манда майка си. Хайде сега малко от твоята биография да започнем с имената, годините и откъде си. Аз съм Маринела Тони Вангело от град Сливен на 10 години. Аз се занимаваш с народно пеене? От 5 годишна. Защо? Ами защото ми е хубаво да пея. Как минават репетициите? Разкажи ни нещо от това, какво се случва там. Ами минава, разпяваме се първо, после нали, пеем няколко песни и продължаваме нали, за конкурсите песни. А заедно пеете ли? Да, понякога. Днешното предаване, което специално посветихме на доброто, вече е почти на финала. Остава ни само да се разделим с вас. Но преди това ще ви дадем добър съвет. Гледайте Изворче и следващата седмица, когато ще бъдете отново добре приети от нас в царството на доброто. Пожелаваме ви добра седмица, добро здраве, добри оценки в училище и много добри приятели. Чао, чао! Don't.